Появката, че винаги тук да те гледа. Бе. Моите питаха в чата дали са съгласни за Open и аз написах не и те викат окей, bot isn't open. Боми. Рект. Get fucked. То, нали, знаете, смешното е, че моите написаха, нали, let's open. Да, да. Ама играят, нали? Топ лейнъра ми умря, а те не опеннаха. Ама топ лейнъра ми умря и вика окей, let's open и отидаха. Това са тези децата, дето са тъжни просто и написал лица. Поне ти не си тъжен. Да. И поне ти добре, че играеш за кеф, какво? Аз не мога да повярвам, те животни, брато! Майка ти тъпа копеле! Бездарници, брато! А, той е ударил. Ето на миняна. Това не е тук между другото. Аз съм между другото тук обаче. Не, не, не! Get shit on! Теба, това беше най-какия начин да свърши. Това беше доста насясно. Тъпо такова, бате. Се ли се почва на корки? Айде! Удри! Удри! Дай му! Ама тя как да видя дали ще му бокна. Год! Hey! Hey!